Чух, че нещо говорил си по мой адрес. Много лаеш, ма нищо не правиш. За теб е тоя жест, кой се крие? Я пак, че не разбрах. В нета си силен в квартала, ставаш прах. Ей, мишкар, заповядай в моят квартал. Направо те правим парцал, чупим ти крак, ям те кангал, режем ухото и аре чао. Добре дошъл, това е ада. Пъклен план, имам всичките, ще горите на клада. Мърши, 22 генг, пред никой не кака. Мърши, ще ви слагам под земята. 24-7 Люлин, София, знаеш номерата. Ало да, сега ти обяснявам защо ще карете под камъка го оставам. Да, ама това беше преди години. Сега се срим и решил съм да ви зари на гадини. Во стана унемя, во стана май заспа. Ей братле, в моят квартал внимавай много в картинката. Влизам ти прав, чисто луд и ви слагам да спинкате. Аз си вада бари, ти си брой стотинките. Пак си мата Хари, забил на машинките. Какво стана, бе, бат? Пак ви фанахме на тесно, мая. Слушайте са, бокуци. Рушвет, чакалици, трябва метеш неща си за формат след първата ни среща. Дълго ме помнят, не се обисай дай оборот. Докато не вида милиона, нема се укрота. Страданията основна част от живота. Прояна ужителна победа, трябва си сработа. Клик натискам, виждаш, не е същото стопа. Нямам взимане, даване с глопа. От ефтината дрога, шизофрения. На вратата ти тропа, още е толкова по ръка се ми шока, отвори бе нашия, или па мани не дей, айли, освен кво да бе. Нема ядове, Ей, мълчи мишко, наслаждавай се на дропа, не послушайте уик, гората ще ви копа, дай 500. Нак чиста дроба за лапата, почнеш да бе удареш дроба, ако се чуеш ще виж. Това скрива скоба, върху омраза, градите се живота, злобата е горивото на предателя и на мишока нагледаш. Чуваш от карта на глока, изпуса си шанса, изпече ти срока, бръмчиме на финанси и лирики. Това стока, да се занимавам, стъпи путки не мога, носиш маската дори. В твоята барога имам още много какво да кажа, но това е епилога. Знам, че сте адиктед да ми изслушате монолога. Тегаво прекарани години с ноутбока, но платил съм цената висока. Ако стигаш долавяш всяка скрита насока. Позитивни са нещата, ментален скока. Я как тежък е залога, свали маската бълък. Стият толкова преграване, крайният диалога. Това е Story Gang.